Здравейте! Казвам се Кирил Йолев и това е видео за webseo.com, в което ще поговоря за MediaScreen в HTML и най-вече в CSS. MediaScreen е онова нещо, което позволява на дизайнерите да създават така наречените responsive дизайни. Или по-точно, ние можем по такъв начин да направим стилизациите външния вид на нашия уебсайт, че то да има коренно различна презентация на мобилни устройства, таблети, лаптопи, телевизори и така нататък. Това нещо става с помощта на MediaScreen. Той беше представен още във версия 2 на CSS, обаче там не беше много добре имплементиран, но в CSS 3 нещата стоят по коренно различен начин. И още повече с излизането на модерните смартфони, употребата на MediaScreen става направо задължителна. Аз много често го използвам и сега ще ви направя една кратичка, съвсем проста демонстрация на иначе този много мощен MediaScreen. И така, отворил съм си един най-обикновен HTML шаблонен файл, в който в head съм си написал отварящ style tag, както и затварящ style tag, и в него ще пишем нашия CSS код. Като за целта пишем следното нещо. Media Screen End. Това нещо означава, че посоченият код ще бъде приложен на всички устройства, които имат широчина от поне 400 пиксела. И след като сме изписали този код, този синтаксис, можем вътре в него да си пишем най-обикновен CSS код. И това, което ще направя сега, е да променя body-то. Всичко, което се намира в тялото, ще има, да речем, червен фонов цвят. Записвам, разбира се, промените, отивам в браузера. Това е страничката преди да приложа тази стилизация. Това е страничката след. И за да ви стане още по-ясно, вътре в body-то ще си напиша един параграф, в който ще напиша нещо, ще напиша сега като се върна, какво мислите, че ще видите? На обикновен параграф. Обаче сега ще заложа в този MediaScreen. Отново ще променяме цвета. То ще бъде син. Така. Обновявам сега страничката. Виждаме, че всичко е наред. И хайде още една стилизация. Текстът ще бъде разположен в центъра. Така. До тук всичко изглежда наред. Дори малко ще вдигна шрифта. Хайде да го направим примерно 60 пиксела. Така. Следващото нещо, което ще направя, е да си копирам този код. Да си го поставя обратно. И тук просто ще сменя стойността. И ще направя следното. Фонът на тялото ще получи син цвят. Параграфът ще стане червен. Той ще бъде разположен в дясно. Имам предвид текста. И шрифта ще се смали на 30 пиксела. Това нещо ще стане, когато екранът е поне 600 пиксела. А когато екрана е 800 пиксела, тогава фонът ще ни стане бял. Параграфът ще има розов фон. Текстът ще бъде разположен вляво. Шрифтът ще бъде със същия размер, но за сметка на това ще има рамка, която ще бъде 4 пиксела солидна. Да речем с някакъв такъв цвят
и ще имаме падинг отстояние между 8 елементи рамката му, което ще бъде, да речем, 40 пиксела. И сега видим какво ще стане, когато обновя страницата. Така, защо страницата стана с такава стилизация, да обясня, връщам се отново на кола. Защото ние сме казали, когато имаме 800 пиксела широчина или повече, нашият фонов цвят на тялото да бъде бял. Цветът е бял. Обаче сме казали, че когато това стане, искаме фоновият цвят на параграфите да бъде розов. До тук никакъв изненади. Освен това искаме текстът да бъде разположен вляво. Текстът, който е в параграфите. Това и става. Шрифтът да бъде с 30 пиксела и да има рамка 4 пиксела солидна с такъв цвят и падинг 40 пиксела отстояние. Всичко това ни е налично. И сега ще пусна един инструмент в моя браузър, който ми позволява да видя по какъв начин ще изглежда моята страница на устройства с различна големина на екрана. И когато намаля широчината, вижте какво става. Когато тя падне под 800 пиксела, стилизацията се променя. Когато падне допълнително под 600 пиксела, тя става друга. И така нататък. Нали? Докато достигнем нашата първоначална стилизация. По този начин ние може да имаме коренно различна визия. Това нещо е изключително полезно. И е изключително важно да го научите, обаче не само на теория, а и на практика. Поиграйте си, опитайте различни варианти, създайте допълнителни елементи, да речем форми за контакт, някакви лейаути опитайте да направите, защото само по този начин ще се научите. Това беше моето видео. Благодаря ви за гледането и до нови срещи!